Между другото, е това нещо го правих аз също, като бех в Пазарджик, преди бех на 13 май нещо такова, и правя челна стойка на стената, само че нали, тогава не знаех какво е гипсокартон, и докато правих челна стойка на стената, задника ми влезнава в стената въртле. И направих една дупка с формата на задник.